на летището сме и заминаваме за Барселона. Трябваше да пътуваме миналата седмица, но по стечение на обстоятелствата отменихме полета с една седмица и днес ще заминем най-накрая. Разбира се, сме с малкото пате и след малко се качваме на самолета. Не знам дали забелязахте, но с Марти сме с еднакви тоалети. Това е travel outfit, което обаче се оказа, че е малко по-топло днес от очакването, но пък ми е много удобно. Тоалетите ни на мен и на Марти са от една много любима моя българска фирма, Фемилиста. Изключително сладко е това, че правят облекло за семейства, за цели семейства, мама, татко и дечица. Има за малки момиченца, за малки момчета и наистина са им супер сладки комплектчетата. Днес Марти сме в тези комплекти. По-късно във видеото, надявам се, ще ви покажа и част от колекцията им бански костюми. Наистина са супер сладки и са много подходящи за семейства. Аз много харесвам такива закачливи неща и ми е много сладко, че с Марти сме облечени еднакво, макар че някои хора ни гледат доста странно. Но за мен е много забавно и ще оставя долу в описанието със сигурност линк към техния сайт, за да може да разгледате, но имат наистина страхотни неща. Буенос диас! Първият ни ден в Испания и слънчето точно се показа, допреди малко го нямаше. Гласа ми също нещо го няма. Но пък е много топличко. И това там е колата, която си наехме, за да можем да се разхождаме нагоре-надолу. Поред няколко дни вероятно ще сме в това градче, което се намира на около 100 км от Барселона. И е много красиво и старинно, малко по-късно ще ви разведа. Ще видим за следващите дни какъв е плана. Вероятно ще им до морето за няколко дни, до Барселона за няколко дни и така, но първо сме на гости на едни много близки наши приятели и ще прекарваме няколко дни с тях и с техните дечица. Нещо, което бях забравила да проверя преди да тръгнем, е, че тук се носят маски и на открито. И последните дни преди да дойдем го разбрах. Но няма нищо и така е много хубаво. И любимото ми нещо всеки път, когато дойдем, е да се събудя преди всички. То се случва някакси от само себе си, може би от вълнение. И да отида да купя някакви закуски от най-близката пекарна, която, доколкото разбрах сега, трябва да е по тази уличка. Сега ще отидем. Знаете, предполагам, че тук са страшно вкусни всички всякакви такива вкусотийки, круасани. Сега ще взема и за децата понички, круасани. Аз лично в Испания най-любимото ми нещо са едни шоколадови понички. А те дори са от тези, които се продават в супермаркетите. И не смисля, че не сме тук. Обаче връщаме се. Кафе con leche con hielo. Или иначе казано, кафе с мляко и лед. Тук доста често го пият така, особено когато е топло и доста вкусно. Кажете здравей на Цвети! Ола! Оля, Цвети! Ола, ола! Много готина кола. В по-малките градчета, каквото е Гисона, където сме ние в момента, е много забавно, че всичко наистина в 1 часа затваря. Работят сутрин от
и си дават много зор. От към 8 до 9 до 1, след което в един всичко затваря. Банки, аптеки, офиси, абсолютно всичко, магазини. И всичко затваря в един и отварят отново, чакам 4-5. Та-да! И любимите ми палми. Няма по-хубаво от палмите. А това в момента, в който се намираме, е просто едно обикновено кръгово. Кръгово, което колите да обръщат. Вижте колко е красиво и уютно и е направено като парк. Аз съм с една много любима рокля, която за първ път обличам и се надявам да станат много симпатични снимки с нея. Отиваме на разходка и взехме едно колело, което се оказа, че всъщност Марти може да кара доста добре. И майката се приберем в България, ще трябва да купуваме такова колело. А аз си мислих, че още е малка. Или аз поне започнах да карам такова колело доста по-късно. Това е колата, за която ви разказах малко по-рано във видеото. И си седи така вече 2 дни, защото друга забавна история. Забравихме ключа вътре и заключихме колата. И вече втори ден си седи така и не можем да намерим начин да извадим ключа. Ето го там. Ето това е ключа. 2 дни вече се звъним на компанията, от която наехме колата и се надявам да намерим някакво решение, за да обикаляме малко повече. Наоколо да отидем до Барселона за няколко дни с нея. И така, надявам се да се намери решение. Но да, доста забавно. И ако някой има идеи как да се извади ключ от заключена кола, може да ни остави отдолу в описанието, защото съм сигурна, че ще ни се случи и друг път. Е такава къщичка бих искала да имам и аз един ден тук. Или не, някъде по морето по-скоро. Запътила съм се към един от техните магазини за козметика и домашни потреби, нещо като нашите DM-и. Да си купим някои важни неща, шампуани, душгелове, защото когато идваме насам, обикновено не носим такива работи. Купуваме си ги тук. Аз си имам няколко любими марки, които ползвам. Добре, мисля, че взехме всичко необходимо. Така че мога да прекарам още около 2 часа в магазина. Всъщност лосьон за почистване ми трябва и ето такива. Не, всъщност за по-лесно ще си взема направо едни такива. За почистване на грим, за да не взимам и лосьон. Да, това ще е супер. След като 2 дни се опитвахме да отворим колата, малко по-рано ви споменах, че си избрахме ключа в багажника и нямаше как да си отворим колата. И след като 2 дни опитвахме какво ли не, ама буквално казвам ви какво ли не, извикахме човек, който да се опита да отвори вратата. Обаждахме се в компанията да питаме какви са опциите, дали можем да извикаме репатрак или какво да направим. Ходихме до Барселона да си вземем втори ключ. Общо взето, какво ли не опитахме, няма втори ключ в тази кола. Не знам как така. Поне така ни казаха, но няма значение. Важното е, че на финал успяхме. Извикахме един човек, който супер внимателно успя да отвори вратата, да извади ключа и сега ще се опитаме да не го забравяме вътре, за да не си развалим останалата част от пътуването. Така че ще използваме, че вече имаме кола и мислим да се разходим до морето за няколко дни. От едно от любимите ни курортчета в около Барселона. Градчето се казва Салоу и е супер красиво. Сега ще натоварим багажа там и тръгваме.
Ето така изглежда колата, отиваме само за 4 дни. Даже не знам дали ще са 4 пълни дни. Но общо си взехме почти целия багаж. Мен не ги пускам. Майко. Адиос. Пристигнахме и ето това ни е гледката. Спомням си първият път, когато дойдохме през вече, не знам, минаха може би 13-14 години, беше през 2007 година. Спряхме с колата ето там и не можех да повярвам колко е красиво. И вече толкова години идваме тук почти всяко лято и не мога да му се наситя, просто толкова е красиво. Отиваме към плажа. Ето го. Много любимо местенце. Нямам търпение, Марти и Станислав са пред мен. Тя милата също няма търпение да влезе във водата. Ето имаме си чадър и всичко необходимо. И така нямам търпение наистина да си починем истински. Естествено сме с двата лаптопа и най-вероятно и ще работим, освен да си почиваме, но със сигурност ще се насладим на времето тук. По прогноза го даваха да вали, обаче не знам какво се случи и имахме страшен късмет. Ето вижте какво райско кътче. Ето Марти вече. Супер щастлива и така, когато за първ път дойдохме през 2007 имаше не по-малко приключения. Тогава ни загубиха багажа на летището в Милано, защото бяхме с прекачване. И пред няколко дни в Испания нямахме багаж. Но беше много хубаво. Въобще сега ни остана само забавен спомен. После когато се прибирахме към България същата година, си изпуснахме полета за навръщане и трябваше да си купим нови билети за на следващия ден. Hola. Тази къща, аз дълго време си мислих, че е някакъв исторически паметник или нещо свързано с историята на града, но попитах тук една жена, която живее много давна и каза, че всъщност това е имот, семейен имот на едно семейство и си живеят вътре, т.е. не си живеят, ами идват само на ваканция няколко пъти в годината, различни части от семейството. И доста интересно, вижте колко е страхотна и голяма. Сега ще ви покажа и стълбището колко е хубаво. И ето един от другите ми любими магазини, който е пълен с разни всякакви джунджурийки, нещица. И е много забавно и са винаги различни според сезона. Само за малко ще сваля маската, макар че през цялото време, когато сме навън, гледаме да си ги носим, защото тук е задължително. Мисля, че вече няколко пъти ви го казах и всички си го спазват.
Само за нас сега ми направи забележка. Не знам дали ви разказах някакви подробности всъщност за местенцето, на което се намираме. Курорта се казва Салоу и се намира на колко? 80 км от Барселона? 70, 80, нещо такова, на юг по посока Валенсия. И доскоро беше много удобно, че имаше влак, който директно от центъра на Барселона, от Пасео де Грасия, спираше тук на гарата в центъра на града. И за около час някъде беше адски удобно и се стигаше много бързо. Аз когато учих в Барселона, имаше един период, в който идвах до тук почти през ден. Не през ден, но до когато се търсих квартира в Барселона, живеех тук при наши приятели и ходих до Барселона доста често, по няколко пъти в седмицата, и използвах влака и билет е 8 евро, така че абсолютно достъпно. И сега, когато отиваме до Барселона, мислих отново да го направим с влака. Исках да качиме Марти на влак, ще да е много интересно, но са го спрели, тъй като има идея за преобразуване на града, да се направи основно пешеходен с цел туризъм, тъй като това е един от най-големите курорти в тази част на крайбрежието. Аз си имам една малка мечта да си купим един ден ние тук, например. Едно малко апартаментче, в което да си идваме. Така или иначе идваме почти всяка година. Миналата година също трябваше да дойдем, обаче заради всичките ограничителни мерки не успяхме да се организираме и го отложихме за тази година, но се надявам, ако можем така и за в бъдеще да идваме всяко лято, че ще е добре да си купим един апартамент. Добре, да я го спечелим от тотото също. Това са основните подробности за градчето, които се сещам. Доста е голямо. Тук всъщност си кипи живот целогодишно, не е само по време на през летния сезон. Но тази зона, в която в момента сме ние, си е типично курортната. А през останалите сезони, вече там по-навътре към града, където може би ще се разходим днес заради облачното време, всъщност си е супер хубаво и топло. Там си кипи живот целогодишно, има си фирми, има си офиси. Много е приятно, просто вижте. Не се сещам много други неща, които да ви разкажа. Най-вероятно сега ще спра камерата, за да отидем да си купим по едно капучино. Интересното е, че жилищните сгради си имат ето такива имена. Все едно са хотели. Марти и Станислав са вече долу, защото не е със събота и най-вероятно ще има много хора. Като забавното е, че тримата сме с еднакви бански. Марти има абсолютно същия цял бански, а Станислав са същите шорти и са от фемилиста. Понеже няколко от вас ме питаха по снимките и по сторитата в Инстаграм, ще оставя линк отдолу към банските на тримата, защото наистина са супер сладки и събрахме погледите на плажа. Днеска е просто ден като по поръчка. Топло, слънчево, 31 градуса е. Опаля! Едни крачета! Днес е много топъл ден. Но е много хубав ден, защото отиваме в Барселона! Отиваме малко на разходка. Днес е неделя и се надяваме там да е малко по-спокойно. Ще се видим с няколко мои приятелки от времето, в което живеех там и нямам търпение да ги видя. И двете се казват Мариана. Едната Мариана е от Мексико, едната Мариана е от Венецуела. Така че, ако те се съгласат, ще се запознаете с тях. Но сега ни предстои някъде около 1 час път.
way. Пристигнахме. Ето я. Триумфалната арка в центъра на Барселона. Това е пешеходна зона и стига точно до парка, който е един от най-красивите паркове в... Даже не е най-красивия парк в Барселона, според мен. Макар че целият град има такива малки парчета, много уютни и приятни, но този е страхотен. Ето там, където са многото балони. Отиваме с Марти. Hello! Мариана! Марианка от Венецуела и много я обичам! Love you! Марианка, ¿quieres entrar en el vlog tú? Ya estás. Marianita Mascareño. De México, ¿no? Sí. Ven, Mariana, para tomarnos una foto rápido. Днес последния ден тук и отиваме към плажа да използваме хубавото време, защото е много топло. Днес ще бъде към 34 градуса. И след това ще се върнем към Гисона, това малко градче, откъдето бяхме първите дни. И там ще прекараме последните няколко дни, за да се видим за нашите приятели, с дечицата им. И така, след което си заминаваме за България. Много тъжно. 2 седмици минаха просто и така, супер бързо. И не знам, вече започвам да си мисля кога можем отново да дойдем. Страшно много ми харесва. Това тук е наистина невероятно спокойствие и не знам, просто тук се чувствам на мястото си. Не знам, много ми харесва. Много тъжно. Не ми се тръгва. И вече сме на летището. Прибираме се към вкъщи. И да ви кажа, никога не съм виждала летището в Барселона толкова празно. Празно. Посред бял ден, часът е 3:10 и няма абсолютно никой. Малко все едно е паднала бомбата. Много неприятно и всичко е затворено. Няма откъде дори едно кафе да си вземе човек. Но да, това е положението. Важното е, че успяхме да прекараме няколко дни тук и се надявам сега всичко да наред и да успеем да се натоварим на самолета за вкъщи.